Здравейте и добре дошли в Тарос усмивка. Ако сте попаднали на това видео, значи това послание е за вас. Това е таро четене за седмицата от 3 до 9 август 26 година за огнените зодии Овен, Лъв и Стрелец. Започваме с зодия Овен. Да видим зодия Овен, седмицата от 3 до 9 август 26 година. Скъпи овни, имаме карал на земята. Успешно време ви очаква в материално отношение. Ще имате възможности, приемайте ги много уверено, ще бъдат много доходоносни, не се колебайте. Така ще изкачат малко от нищото. Четворка огън говори за това, че ще сте много удовлетворени, спокойни, ще усетите изобилието в живота си, ще се радвате и на семейството си, така едно спокойствие, щастие строи от тази карта определено. Успешно ще завършите някакъв проект. Така че и на това ще се радвате допълнително и като удовлетворение и финансово. Шестицата въздух говори за това, че нещата започват да се подобряват и приключвате някаква трудна ситуация и продължавате напред, което допълнително затвърждава това удовлетворение и покой. Една главна аркана има за вас тази седмица и тя е висшата жрица. Вслушвайте се в интуицията си, проявявайте повече търпение през тази седмица и, как да кажа, внимателно обмисляйте какво точно желаете. Особено преди да предприемете действия, тъй като тази седмица ще бъде доста активна за вас. Наистина внимателно премислете какви точно са вашите желания, дали няма някаква промяна, защото много е вероятно да успеете да ги осъществите и после да разберете, че не е точно това, което сте желали всъщност. Паш на огъня говори за ново начинание. Получавате новина за това нещо, но е нещо вълнуващо, което много ви харесва така и хем ви прави уверени, хем ще общувате с повече хора, хем може да се изразите творчески, така да си използвате цялата оригиналност и изобретателност и страшно много ви вдъхновява това нещо. Така че приемайте, както казахме с крал на земята, приемайте новите възможности без колебания през тази седмица. И седмицата за вас, скъпи овни, завършва с кралица на въздуха. Трябва да бъдете по-обективни, особено когато се налага да взимате решения. И да се отървете от някакви неща, които вече са си изиграли ролята във вашия живот, не са ви необходими, но за да дадете, да освободите място, така да се каже, на новите неща да влязат в живота ви, тъй като те ще бъдат доста положителни и успешни, просто от старите по някакъв начин трябва да се освободите тези, които вече са излишни. Така че поработете върху това и другото е, не се напрягайте така, как да кажа, вижте забавната страна на нещата. Малко по-лежерно го раздавайте. Това не значи, че няма да работите или да ви бъде натоварено през тази седмица, но не гледайте много трагично или сериозно на нещата. Това ще ви помогне по-добре да се справите. Нека да видим сега още една карта за овните. Природа. Свържи се с земята, за да усетиш стабилност. Излез в планината, покрай морето, в градината или в парка, за да се свържеш с земята и да се заземиш. Природата има способността да ти донесе стабилност, спокойствие и вътрешен баланс, като те върне към настоящия момент и те освежи. И нека да видим още една карта. За добро е. Всичко се случва за твое най-висше благо, дори и да не изглежда така. Ще дойде време и ще разбереш защо е станало така. Имай ни доверие. Винаги ти помагаме и те закриляме, дори и в тежките моменти. Това беше за вас, скъпи овни. Желая ви много хубава, усмихната и успешна седмица. И сега продължаваме с зодия Лъв за седмицата от 3 до 9 август. Зодия Лъв. Нека да видим, скъпи лъвчета. За вас тази седмица започва с рицар на водата, луната като главна аркана, десетка вода. Добре. Имаме си тук сблъсък на елементи с вашата огнена енергия. Само че тази седмица, имате доста главни аркани. Добре, имайте предвид, че тази седмица е важна за вас, определено лъвчета.
Възможно е да се влюбите, да срещнете човек, който доста да ви разбърка емоциите. Имайте предвид, че е важно да балансирате и да не залитате в крайности. Ще получавате покани за светски събития. Приемайте ги, обаче ще бъде полезно за вас. Главна аркана Луната говори за това, че през тази седмица така ще имате важни интуитивни прозрения, но доста неща ще се случват без вие да ги виждате. И трябва да се освободите от страхове, които ви спират от действие. Страхувате се да действате, наистина трябва да се освободите, да разгадаете и да разберете точно какъв ви е страха, защо ви възпира и да се освободите, защото това много ви пречи. Но през цялата седмица си имайте предвид, че има скрити неща. От вас не ги виждате, ще ги видите в последствие, но не и тази седмица. Десетката вода говори за това, че ще се радвате на много така спокоен и удовлетворяващ семейен живот. Ще се чувствате задоволени в емоционално отношение, в материален аспект. Така спокойствие носи тази десетка вода и ще го усетите. И след това продължаваме само с главни аркани равновесие, магиосника и колесницата. Тази седмица трябва да сте балансирани, трябва да сте много умерени, не залитайте в крайности. Както казахме, трябва да сте готови да направите компромис. Това през цялото време си го имайте едно на ум и да си сътрудничите с околните, без значение за какво става дума. Бъдете готови да проявите търпение и да не действате веднага. Не действайте прибързано и в никакъв случай не избухвайте. Магиосникът говори за това, че сте готови вече да работите по мечтите си, така да се каже, да ги въплащавате в реалността за конкретни действия. Имате всички способности, всички средства и всички ресурси. Така че е време за действие, но, както казахме, в сътрудничество с компромис и по-балансирано и умерено, без прибързване. И завършваме седмицата с главна аркана колесницата, която говори за важно постижение. Нещо, което вие си постигате с доста работа, с доста лишения, труд, дисциплина и воля. Тази седмица за вас наистина ще бъде важна, защото това са 4 главни аркани. Имайте го предвид, плюс това ще бъде емоционално, защото другите са водна енергия. Имайте предвид, наистина няма да ви е ясно всичко през тази седмица, даже да си мислите, че е така. Разбрахме се. Умерени, балансирани, готови на компромис и не прибързвате. Действате си за нещата, които желаете да се случат. Сега е много подходящ момент, но при тези условия, както казахме. И ще успеете. Тази седмица наистина ще направите някакви неща и ще видите някакви неща, които са много важни за вас по принцип, не само през тази седмица. Както казах, наистина ще има тази седмица отражение и за напред в живота ви. Нека да видим още една карта за лъвовете. Нова връзка. Вселената ти изпраща някого, който ще ти помогне. Да, както казахме с рицар на водата. Вселената изпраща точните хора в точния момент. Не винаги, когато очакваш, но когато имаш нужда. Това може да е приятел, който те подкрепя, или непознат, който с малък жест променя всичко. Всеки от тях носи урок или промяна, която ти помага да продължиш напред. И нека да видим още една карта за лъвчетата. Тръгвай. Всяко начало си има и край. Тъй както денят започва и свършва, сега е време да тръгваш. Ние ще сме с теб през новото начало и ще бдим над теб. Това беше, скъпи лъвчета. Как да ви кажа? Действайте при тези условия. Желая ви много успешна седмица. Имайте предвид, както казахме, че сегашните действия и събития ще имат отражение и по-нататък с толкова много главни аркани. Желая ви много успешна седмица. И преминаваме към следващата зодия. Зодия Стрелец за седмицата от 3 до 9 август. Зодия Стрелец. Така, скъпи стрелци, започваме с главна аркана колесницата, тройка земя, рицар на огъня. През тази седмица ще постигнете нещо, за което сте се борили и така ще си се радвате на това постижение. Другите също ще го оценят, ще получите публично признание за това нещо.
Нещо, което сте положили доста усилия в миналото, сега успявате да го постигнете и така да се каже, берете плодовете на успеха. Тройката земя говори за това, че имате възможност да се изразите творчески, да се изявите, да си свършите така много творчески работата и то перфектно бих казала, но е хубаво да сте готови да работите в сътрудничество с другите около вас, когато се наложи. Рицар на огъня говори за някакво неочаквано събитие, нещо, на което веднага ще трябва да обърнете внимание. И времето ще бъде от съществено значение, но не дейте да прибързвате. Така ще има в цялата тази ситуация някакво неспокойствие, но пък вие ще сте много самоуверени. Така че имайте предвид, че трябва внимателно да обмислите нещата, за да не сбъркате от прибързаност. Петица вода говори за това, че нещата няма да се случват точно според вашите очаквания, но това всъщност е доста добре за вас, така че не се ядосвайте. Ще ви се объркат плановете по някакъв начин. Няма да се случват както вие очаквате, но това всъщност е даже голям позитив, така да се каже. Така че не се ядосвайте, каквото е станало, защото пък звездата, главна аркана отново, говори за това, че много щастливи времена ви очакват. И е време да си направите така една много, как да кажа, ни дългосрочни планове, които да са положителни и много оптимистични, защото това, което планувате, всъщност е правилното за вас и ще бъде изключително успешно. Имайте го предвид, така че планувайте смело и то конкретни стъпки. И завършваме с петица въздух, която говори за това, че ще направите неразумен избор. Най-вероятно от прибързване с този рицар на огъня. Имайте го предвид. И от самоувереност. Така ще се вкарате в една ситуация, която всъщност няма много да ви изнася. Но това не е чак толкова лошо, защото пък ще се извлечете доста сериозна поука. Не говориме за някакви сериозни драми, защото главните аркани са доста положителни, и двете, и колесницата, звездата пък да не говорим, така че не става въпрос наистина за нещо драматично, но някъде ще сбъркате, така да се каже. Така че внимателно си премислите решенията и не прибързвайте, както казахме, и не бъдете прекалено самоуверени. И така да видим още една карта за стрелците. Природа. Свържи се с земята, за да усетиш стабилност. Излез в планината, покрай морето, в градината или в парка, за да се свържеш с земята и да се заземиш. Природата има способността да ти донесе стабилност, спокойствие и вътрешен баланс, като те върне към настоящия момент и те освежи. Да, и особено ако сте много прибързани и самоуверени, пак казвам. Заземявайте се. И нека да видим още една карта. Честност. За да видиш истински ситуацията, надникни в сърцето си. Смело я признай пред себе си. Ние ще ти помогнем да преминеш през промените. Грижи се за себе си. Ние сме твоя опора. Наблегни само на истинското си желание. Това беше от мен, скъпи приятели. Благодаря ви, че бяхте тук. Ако това послание е било за вас, приемете го с усмивка. И не забравяйте, всичко идва в точния момент. Надявам се това видео да ви е било полезно и приятно. Желая ви много хубава, усмихната и успешна седмица.